Предобновения магазин на Фор Декор в ЖК Люлин сме и при мен една прекрасна двойка. Здравейте! Как се Здравейте, казваш? моето име е Алесандра. Аз съм Антонио. Днешният въпрос е: кое бихте сменили във вашия дом, ако можехте? Ами като за начало бих сменила диванът в хола, тъй като този до моментът е прекалено малък, а мисля, че ни трябва вече по-голям. Добре, ти какво мислиш за нейния отговор? По-скоро не съм съгласен. Бих сменил първо вратите, защото не подхождат на цвета на хола след пребоядисването. Кое според вас е приоритетно дивана, на който сте всяка вечер евентуално имате комфорт там, или вратите, които също са важни да са здрави, шумоизолиращи? Поред мен по-важно е вратите, защото това е лицето, като влезеш в една стая. Първото нещо, което ти прави впечатление, това е вратата. И също така шумоизолацията е много важна, тъй като понякога някой спи, друг иска да гледа телевизия. Ай, ти За можеш мен е да си... по-приоритетно. Можеш да си гледаш футболния матч и на стария диван. Точно така. За мен пък домашния комфорт е важен, затова бих предпочела диванът. Все пак прекарваме повечето от времето си там, докато гледаме заедно телевизия и затова бих предпочела диванът.